Можехме да се видим някъде навън. Не мисля, че е прилично да ни виждат заедно. Няма много време. За какво искаш да говорим? За последният ти проект. Озвучаването по време на Хелоуин. Изобщо не знам за какво говориш. Извинение, не те чух. Би ли повторила? Не знаеш? Не знам за какво говориш. Сменила си стила си. Преди ми харесваше повече. Каза, че ще говорим по работа. Ти харесваш ли си така? Или не усещаш в какво се превръщаш? Нищо не се превръщам. Това съм аз. Просто не ме познаваш. Чуди се защо изобщо дойдох. Защото само с мен можеш да си истинска. Не се интересувай от мен. Нали сега имаш друга връзка? Остави ме, не ме търси. Да. Сега разбрах. Какво си разбрал? Ревнуваш. Много си се объркал. Да. Наистина ревнуваш. Аз бях тази, която ти каза да продължи живота си. Говориш пълни глупости. Ти не можеш да продължи без мен. Аз